честита победа. Благодаря много. Хвърлих ти бомбата на 18-я кръг. Еми да, много хубав мач стана. Много се радвам, че ви знаех в този нов колектив. Играят организиран футбол, за което съм много благодарен, нали, че ме викнаха в този отбор. Друго, какво да кажа, продължаваме напред, яко мачка ми и това е. Успя да дебютираш и то по блестящ начин, хет-трик. Еми, като игра с футболисти, няма как да ни отбележа 3 гола, просто мога само да ги похваля. Отборът на Викинг, преди ти да се появиш състава, се колебаеше от много хубави мачове и страхотни провали до момента, в който отбор играеше с човек по-малко сега. Вече виждам, че отборът така се е събрал, ще успявате ли всеки път да излизате в оптимален състав? Еми, предполагам, ще може. Единствената пречка, където мога да е това единствено работа, но най-дан ще окаже голямо влияние. Всеки играе на макс и се раздава. В момента се намирате в средата на класирането. Имате ли сега някаква цел или ви се забавлявате мат за матч? Ми, по-скоро се забавлявам и аз сякато съм нов човек, много не ги знам, нали, как върват момчета, но предполагам, ще вървим напред и нагоре. Предполагам, не знаеш, но отборите им все още в турнира за купата. Ще дигне ли Викинг купата? Разбира се. Сега ви това е нашата цел. Сега ви представите бой с отборът на Колеж Омега. Какво да видим, нали, в тази среща? Бихте първия, сега третия елемент. Еми, продължаваме напред. Ще ги победим и това е. Успех! Мерси!